си доста изморен, обаче пък направи хубав матч, 7 гола отбеляза. То няма значение, важното е, че победихме, това е най-важното. След тежката загуба в Гоце Делчев, беше хубаво да победим тук. И тя загубата тежката беше свързана с купата на България? Няма значение, това е матч за матч, все пак, гледаме на всякъде се да побеждаваме. В момента сте на трето място, какви са ви шансовете? Ами, от тук нататък не трябва да губим, за да се борим за четворката и най-вече да завършим втори. Това не е целта. И дай Боже да стигнем финал, да играем с Локомотив. В второто по време показахте много по-стабилна игра, отколкото през първото по време. Това на какво се дължи? Не знам, може би психически не почнахме добре. После малко се поуправихме. Важното е, че завършихме с победата. Африката не са той отбор, който бяха преди година. Не бяха, но са млад и много бърз отбор, много бързо играят. И наистина труден отбор са, не напразно са били шампиони. Поздравления, Добруджа направи хубав матч. Първото по време не е толкова добро, но второто беше доста стабилно. Еми, той си е шампионатен матч, а пък отбора на Бургас се стреми към четворката. Ние сме почти сигурни и тук играем и като че ли за второто място. Това го бях заявил и преди това. Това не е целта. Преди плейофите да сме поне втори. Можем да осъществим това нещо, ще бъде добре, тъй като получаваме предимство за полуфиналния плейоф. Така че това е нашата цел, а отбора на Бургас ще играе всеки матч. Така, тъй като има нужда от точки. Сега разбрах в последния момент, че Гоце Делчев са победили, значи и те са вече с 10 точки. Така че 5-6 отбора са за четвърто място и там те се борят за това нещо и тия отбори ще играят на максимум срещу когото и да е. Да попитам за Гоце Делчев, бихме ги в шампионата, паднахме за купата на България. Що се получи така в две поредни седмици? Не показахме устойчиво. Ами, поведахме от началото на матча, после не издържахме психически. Значи на полувремето беше 12 на 12. Имаше и малко така столкновение и публика намесена с малко некоректни красъци и викови, така да кажа. И разконцентрирани се сзади, пропуснахме доста положения. Иначе можеше матча, както си беше тръгнал, можеше да бъде с разгромна разлика, но това е влиза в играта, както видяхте и днеска с някои провокации, с някои такива неща, които не смятам, че са извън играта, те са част от играта. Но трябва, нали, всеки състезател да се умява да преодоляе такива неща.